Здравейте! Днес ще ви покажем двуезичния лаптоп с любимите кученца от Pes Patrol. Той е подходящ за малки деца над 4 години. Включва различни активности, учене на букви, цифрички, има мелодии, занимателни игри. С него децата могат да се справят много лесно и сами. Стартира се от това бутонче тук. А от бутончето дейности избираме съответна активност. Да кажем, сега ще изберем дейност учене на буквички. Въвеждаме съответен код. Кодовете са описани за дейностите тук. Сега търсим буквичката Щ на клавиатурата. Търсим я. Когато я намерим, натискаме. И при верен отговор получаваме ето това весело съобщение. Следва следващата буквичка, да видим какво се случва при грешен отговор. Трябва да намерим буквата З, но ние натискаме П. И съответно получаваме това крайно не весело съобщение. Този лаптоп е страхотен за всички малки момиченца и момченца, които са почитатели на Pes Patrol. С него могат лесно да научат буквите и цифричките съвсем сами. Така че заповядайте при нас в играчките. Очакваме ви!